държавните институции, каквато е да е обстановката, включително и общинските администрации, не трябва да спират своята работа. Който и да управлява, ние трябва да работим по един и същ начин. Така че приемам вашата забележка и ще се изискват тези документи ежегодно. Благодаря. Аз също благодаря. Някакви уточняващи допълнителни въпроси? Няма. След като няма, в такъв случай преминаваме към гласуване. Госпожа Николова. С 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 9. А именно докладна записка с входящ номер 707. От 18 февруари 2013 от Иван Антонов относно приемане на наредба за управление на горските територии и собственост на община Раковски. Какво е становището на комисия законност и обществен ред, госпожа Джатова? Комисията разгледа докладната записка и счита, че следва да бъде приета такава наредба, предвид още повече, че същата е била обнародвана и че са спазени всички изисквания за нейното приемане. Благодаря. Някакви въпроси по тази точка относно наредбата? Нещо не е ясно? Господин Патазов, заповядайте. Член 4, алинея 2, точка 2, голини. Това грешка ли или е някакъв термин от... Член 4, алинея 2, точка 2. Не е грешка, господин Патазов, термин е. Термин ли? Да. Неизвестен за мен. И... Винаги има човек какво да учи, особено в работата си в Общинския съвет. Да, две редакционни бележки. Да. Изглежда при преписването тук са го преписали без да искат. Член 42, алиния 4, точка 2, в сила от 1.1.2016. Така ли трябва да остане? Правилно ли е това? Госпожа Зенкова, адвокат Лесова Терезенкова, давам ми думата, тя може да даде допълнително разяснение по вашия въпрос. Госпожо, благодаря. Заповядайте. Господин Патазов, само ще започна от първия ви въпрос. Значи легална дефиниция на що е то голина е даден в Закона за горите, в преходните и заключителните разпоредби. Изчитам го не залесена горска площ, подлежаща на залесяване. Що се отнася до второто ви питане, да, действително е става въпрос за 2016 година, от когато ще влязат в сила тези изисквания. Тоест, приета е сега наредбата, но е с отложено във времето изпълнение. Да. Затова вярно е посочено тук. Тоест, ще се изисква след този период. И следващата ми редакционна бележка, със сигурност вече е грешка. Документ издаден от директора на Държавно ловно стопанство, град Кюстендил. Без заплащане на такса. Не беше ли казан лък? Тук пише Кюстендил. А, там е Кюстендил, добре. Оправено е това нещо вече. Така ли? Да. Добре, благодаря. И аз благодаря. Някакви други въпроси? Госпожа Джатова.
Господин председател, не знам вас ли да питам или господин кмета. Тази наредба доколко е съгласувана с господина, който представлява дружеството, с което ние имаме договорки да сключим договор за управление на нашите земи? Питам ви не за друго, защото най-вероятно те самите знаят повече, отколкото ние знаем за управлението на горите и доколко не бих казала да слугуваме на това, което той казва, но евентуално дали е коментирана тази наредба с този господин. Господин Антонов. Благодаря, господин председател. Госпожо Джатова и дами и господа общински съветници, от приемането на решение 203, мисля, че беше, с което избирате дружество, което да управлява общинските гори, сме водили многократна комуникация с господин Тълбийски. В това число бяха изготвени няколко проекто договора и една проекто наредба от него. От негова страна или от неговите юристи няма значение. В тази проектна наредба, която господин Тълбийски беше изготвил, точно имаше една огромна празнина относно точно начина на управление на горите, специално за това управление, което ние сме избрали с търговско дружество. Поради тази причина, тъй като там нямаше абсолютно никаква регламентация, поради тази причина възложих на адвокат Лесова да изготви проекто на редба, която да касае община Раковски. Искам тук да й благодаря, защото през изминалите два месеца тя изчете много и много се потруди в тази наредба. Предлагам да й дадем думата на нея, за да каже как е работила и до какви изводи един вид е стигнала. Може адвокат Лесова. Благодаря. Значи в хода на работа по текста на наредбата сме ползвали като база естествено нормативната закона за горите и най-вече наредбата за условията и реда за възлагане и изпълнението на дейности в горските територии, държавна и общинска собственост и за ползването на дървесина и недървесни горски продукти. Разбрах. Така, наредбата, която следва да съблюдаваме, тази, която току-що изчетох, тя е твърде подробна. Там са дадени процедурите, които ние следва да съобразяваме. На тази база е разработена и нашата вътрешна наредба. Естествено ще бъде съобразено обстоятелството, че вече има гласувано решение за избора на фирмата, която ще извършва управлението. Това се налага, защото общината няма структура, няма вътрешна структура, няма специалисти в тази област. Многобройни са изискванията на закона за наличието на лесовъд, лица с правомощия, вписани в регистрите. Самата процедура е много сложна. Именно за това вие гласувахте решение, с което избрахте формата на управление да бъде с дружество, с което да бъде сключен договор. Наредбата, която сега се обсъжда, тя дава основните параметри за начина на управление на горите и за това какво ще се извърши, каква работа ще се върши или от общинската структура, или в случая, както ние сме взели вече решение, от дружество, на което се предоставя управлението. Така че това е, действително беше коментирано с господин Тълбийски. Може той самия да го потвърди. Сте стигнали до един консенсус, така ли? Госпожо Джатова, значи коментираха се нещата на предварителна фаза. Разпоредбите една по една на настоящата обсъждана наредба не сме ги проговаряли с господина, но аз смятам, че сега ние обсъждаме наредба, който е вътрешния нормативен акт, а след това изпълнителя следва да съблюдава тази наредба в изпълнение на нея, т.е. да работи съобразно нея, защото според мен, моето мнение е, че гласуването на решението, на решението за избора на изпълнител изпревари наредбата. Първо следваше наредбата да бъде избрана, да бъде гласувана. В този смисъл считам, че текста на наредбата, така както е даден, следва да бъде съблюдаван в последствие от което и да е лице. В случая, разбира се, имаме избрано. Но в общи линии нещата са съгласувани като начин на работа и мисля, че консенсус имаше с господин Тълбийски, той е наясно. Може ли
И да добавя, тази наредба дава детайлна регламентация относно задълженията, които господин Телбийски ще извършва за община Раковски, срещу което естествено той ще получава съответното за целта възнаграждение, както и всички процедури, които трябва да се извършват от него, както и от общинската администрация, естествено, защото има задължение и за нас, по управлението, стопанисването, сечта и всичко останало, охраната на тези територии. Антонов, искаш да вземе думата, заповядайте. Понеже няколко пъти го споменаваме, моето предложение е да дадем думата и на господин Телбийски. Никакъв проблем, господин Телбийски, може сам да я поиска, но до сега не е проявил интерес. Заповядайте, господин Телбийски. Само микрофон, ако може да ползвате, не виждам дали ползвате там. Значи, благодаря ви. Така е, много пъти коментирахме и проектодоговори, и проекти на редби и така нататък. Обаче, от това, което чета аз и гледам, значи се оказа, че тая наредба е копи-пейст на община Кюстендил. Община Кюстендил има към момента 6800 хектара гори. И има отделен отдел към общината. Сега, при нас нещата са малко по-различни, и от това, което аз чета, това е една обща наредба, не е конкретизирана, даже тя може да важи за всички общини, между другото, тая наредба. А в случая при избор и при решение на общински съвет, че ще се възлага на фирма да изпълнява дейностите, има много неясноти лично за мен. Първо, искам да попитам, за дейностите, които ми възлагате да извършвам, само да ги видя. По управлението. Значи, управление, организация, опазване и контрола на горските територии. Това означава ли, че общината ще заплаща на фирмата или на лицето за всички тези дейности? Това ли означава? На мен не ми е ясно. Естествено, всяка услуга, която извършвате, ще бъде заплащана. Така. Интересуваме следващото, което е. Добива на дървесина и съответно после ползването, как ще се извършва? Да, значи ще започна от там, че да, действително срещнахме в текста на наредбата община Кюстендил. Както казах, ползвали сме текстове. Разбира се, има такива разработени преди нас. Взели сме ги като база. Знаете, правно-нормативната уредба е нова, сложна е материята. Хубаво беше да се види кой как е работил. Не означава, че нещата сме ги взели едно към едно. Действително, всяка една наредба като подзаконов нормативен акт дава общата база. Правилно сте възприели, че управлението ще включва изброените преди малко изчетени от вас дейности. Що се отнася до добива, така както съгласувахме и с колеги в други общини, за конкретния добив, т.е. за годината, се процедира последния начин. Значи, Общинският съвет гласува решение, с което определя дали да се извършва продажба на стояща дървесина от корен или само добив на дървесина. В момента, в който се вземе това решение, след което вече тръгва процедурата, кмета естествено я изпълнява, нали, с утвърждаване на документация по отношение на начина, който Общинският съвет е гласувал за добива на дървесина. Това е отделна процедура, знаете, добре самостоятелна и мое мнение, което не подлежи на обсъждане в момента, в смисъл такъв, че ние говорим по текста на наредбата, вече сега изместихме нещата на фона на изпълнение, но то е много важно, разбира се, по отношение на добива, че всяко едно лице, включително и представляваната от вас фирма, би могла да участва в последствие в тази процедура на общо основание. Нали? Приемаме, че тя ще бъде примерно търг. Утвърждават се